Много се кефя, често ви казвам. Погледнете, това е... Погледнете. 0,26 е тази машинка, гледайте. В кашоне, майка! Гледайте. Ле. И какво казват си, че като... Защо ги държа навънка? Те за той са навънка, бе, човек. Щом са тук, те са в окаяно състояние, те трябва да се правят. Това не значи, че като са донори, че няма да се направят. Щом са тук, значи са за ремонт. И които са готови, аз си ги вкарвам вътре. Разбирате ли? Ето, готова е. Готова е. Ето тук в огорещето е готово. Само трябва да поръчаме едни капаци. Затова, че което не стават, те се стоят навънка, блокирани са. Или някой не е заблокиран, някой за нещо не хвърля масло, глъх не пали както трябва. И за това нямам условие. А не да ме критикувате и да кажете, това е пълен свинярник. Понеже съм най-добрия, зато си позволявам да са тука и си ги правя. Те минават пълен преглед при мене вътре в работилничета и си ги мия с водоструйката, която е. Ето е там. Това е водоструйката. Затова, че не се притеснявате, че са навънка. И затова, че погледнете. Ето. Само гледай, приятелю, как ще те направи. Да добавя, че този цилиндър не знам дали ще стане ето така. Задължително буталото трябва да е ново и оригинално, с печата му, с всичкото му. Да. Но това... Дано да го спася. Но аз обичам да връщам от отвъдното, от мъртвите. Хубава генерация, но много е керлива. Ще вижда да я върна пак от отвъдното, подчертавам. Така, също така измих коляно, че беше раздевял, да спестяваме пари за коляно бал. Почистих я. Да добавя също, да видя дали съм се свършил работата. Онинговах и цилиндъра. Добре, приятелю. Разминава се само с едно онинговане. Шлайфане. Да се изразя правилно, неправилно, който иска да ме разбере, нали? Демек, шлайфане на цилиндър. Яша! Как съм го направил, бе! Браво, и колко съм добър, бе! Нека да се използва с кеф, да е жив и здрав човека, който му прави машинката. Не го познавам, но за мен е приятел, щом се е доверил на мене. Ще му я направя. Погледнете човека как се ги слага в грешчица. Да се запази бълшата. Значи тази машинка му е била много ценна. Ще видя какво мога да направя. Обещавам ти, че ще те зарадвам, човече, честно. Ето слагам буталото, сложих го. Много е буталото. Но ще проверя семирингите. Това е мое задължение. А не е да се направи на ут, да запали и да се... После след един месец ще каже, че нещо пак прави. По-добре сега на място ще проверим семирингите пред вас. Но ще видя да ти направя първо тук болчетата. Я да видим сега семиринга. Твърда е. Да, аз ви казах, че семиринга ще го отворя пред вас. Беше и почерняла. По-добре сега, отколкото... Я може да кара 5-10 кубика, ама... Я изкара, я не изкара 10 кубика. После трябва да я караш пак да ти взимам пари за труд, пак за семиринга. Разходи, ти ще се ядосваш. По-добре да спестя главоболията. Да смени още сега всичко наведнъж. Да си доволен. И аз да съм най-добрия. Започнах да я затварям, приятелю. Да, ето е, семиринга изкарах. Ще сложим нови. Както си е казано, на щил. Ето. Това е на щил. Номера на продукта. Ето
искам да съм оригинален. Това е. Симеринга вече е сменен. Ето. Сменен е. И ето я в пълен изряден вид. Ето. Нека да си ми жив и здрав ти и цялото семейство, че ми даваш такива щупени резачки, побъркани машини и аз искам да ги връщам от отвънното. Малко ще ми е трудно да паля, че точно на твоята машина, приятелю, ми мина отверката от другата страна. Зато и не мога да държа както трябва. Голема ръката. Така. Ето така. Абе пак мога да работя, ама трудно. Ето, виж, приятели. Използва се със здраве, братле. Ще забавя някои хора с отверката, както исках, да извадя една зигарка, да я вкарам, засилих я и мина от едната страна, от другата страна. Вкарах от едната и от другата страна излезе. Как ще ходя на фитнес, направо не знам. Но трябва... Ще видя как. Трябва да измисля някак си. Но вижте как е била. Ето. Използва се със здраве, приятеля. Виждаш ли каква беше? Благодаря ти, че ми даде такава щупена машина да ти направя. И искам да кажа на всички хора, които имат машини от месец и половина-два, някои не могат да намерят части за тях, много са стари модели, говорим за Штил 23, 25. Има китайски, но не искам да се занимавам с китайски части. Затова, че ако искате, изчакайте още малко, то сега пролетта идва сезона, но по-рано. Остана ми някъде към 20 броя, но ще се справя. А който много бърза да ми пише налично и ще му върна машинката. Забавих се, защото през 2 дена децата се разболяват. И аз ходя с тях по болницата. Его и за проклетя и на мене погледнете какво стана. Зато че, но пак работя с една ръка. Ето така. И пак мога да паля. Гледай. Штил 260. Бензина ли свършва? Или чакай?
Събудай се със здраве, приятелю. И аз съм най-добрия. Разберете го. Чакай, че не мога да...